Аре са без резки движения. Опа! Знаеш аз как се решавам проблемите? Шефе, за тази сутрин мога да обясня. Или стрелям, или плащам. Време да си оправим нещата на улицата. Аз ще взема с чингетата, ще ги насъскам срещу някой от колегите. Каза, че има среща с Петю там. А кой е Петю? Тоджаров. Я наистина не мислите, че аз съм Думил Желев? Тия, дето са отвлекли Попов в депото, са убити с едно и също оръжие. Решил съм да я напусна. А ако системата ти предложи нещо конкретно? Няма Джаро, няма Маро! На улицата има нов шеф и той се казва Иво! Кука! Иво ме измъкна. Иво! Не ме търси повече, моля те. Дишаш ми във врата. Това е врата последния, в който искам да дишам. Стреляно е с Валтер, 7,65, същия като на Мартин. Това ли търсиш? Само гелето е могъл да ме проследи до депото. Откакто Мартин работи за нас, от тогава стават издънките. Разбрал, че играеш това не игра. Така че внимание. The time to lie, bang, bang. He shuts me down, bang, bang. I hit the ground, bang, bang. That awful sound, bang, bang. My baby shuts me down. Ело, разчувствахте ме. Тази сутрин си ме превел по сметка 30 000. Чуда се защо. Защото си добър адвокат. Не обичам подаръците. Куката е навън. Ще измъкнеш и дипломата. Излъга заради мен. Бонус. Минавало ли ти е през ума, че има жени, които вършат работа без бонуси? Не. Ти жена ли си или адвокат? Когато не работя, съм жена, забравил си. Не пише с пиели, бе. Къде ли съм? Еба си майката. Тревата е 3D. Как така? Много време ли изгуби? Появи се Съни и ти изчезна. Съни. Само че Съни ме разочарова. Ако съжаляваш за нея, трябва да се я върнеш. И това ми го казваш точно ти. С времето някои неща се забравят. Да. Извинявам се. Има някакъв проблем с картата. Какъв е проблем? Невалидна? Как така не валидна? Спокойно, аз ще платя. Няма всеки път ти да ми измъкваш. Не, просто днес един добър човек ми преведе бонус. Обичам да си плащам сметките. Извикай ми управителя. И какво? Колко му излезе на този пичага, химикалката? Писец, бе. Та пак. 17 бона беше. Ау! И ние му дръпнахме от картата още 25. Той като разбере, че му стане лошо. Шо, бе, на тебе не ти пука. Какво да? Много си забавно, когато не работиш. Мога ли да ти задам един много забавен въпрос? Мога ли? Може. Мога ли? Кой уби Желев?
Излиза, че за 8 минути сте си купил техника за 27 000 лева. Какво? Как? Пазарувал сте едновременно в 3 магазина – в Люлин, Младост и Надежда. Затова ви блокирахме картата. Какво излиза, че са ме обрали така? Ще трябва да ви пускаме СМС при всяка транзакция. Аз ви Къде помогнах, тръгна? но вие- Дописахме стара история, за да не задълбаваме. О, не смесваме работата с удоволствието, така ли? Имам си принципи, знаеш как е. Ами ако те принудя да останеш? А? Като ме застреляш ли? Да. Пенсионират Славов. Идеално. Въпросът е кой ще го замести. Ако се провалите без мен, поне да е с най-добрия. Човека, който ще ме смени, е Попов. Попов, тъкмо те бяхме отписали. Как си? Допреди да те видя бях идеално. За повечето от вас нещата няма да се променят. Други трябва да се доказват. Важното е да останем екип. И в тая връзка мисля да вкарам един човек. Нов? Тодоров. Прокуратурата смъкна обвиненията, така че продължаваме да търсим картицата. Между другото, искам всичко, по което сте работили до сега. Никол, с тебе ще се видим после, нали? Някой много здраво е загазил. Кой? Някой да си мисли, че мога да краде от кредитната ми карта. Подробности. Ти ще ми ги дадеш. Искам да ми го намериш това отворко. Той или тия? Все тая. Имаш 24 часа. А после? Ти какво идеи ли имаш? Иво, ти ми трябва за друго. Казвай. Силвио Байчев, футболист. Знаеме се. Бизнеса му закъса, бях му дал заем. Чух, че се е оправил. Ама е забрал датата на падежа. Да, от няколко дена не ми вдига. Искам да го намериш. Сумата не е малка. Трябва да се внимава с това. Постоянно е по вестниците да не стане нещо. София е като село. Ако се разчуе, че Байчев и Майчев ми закъсняват с заемите, утре се воза на Москвич. Капиш? За кога ти трябва? За днес. Има и друго. Какво правим с шофьора? Ти ще кажеш. Искам това новия да няма уши, да няма очи, да няма език. Аз смятам, че ти сгреши с гелето. Ти много смяташ нещо. Сега разпитвате ли ме? Не. Ако те разпитвам, щеш да го усетиш. Бъбрим си по-приятелски. Познаваш ли Петър Тоджаров?
Клиент ни идва често. Кога го видя за последно? С нощи. Беше с някаква жена. Колегата го обслужваше. С много хора ли се среща в ресторанта? С няколко човека. Значи ще се сетиш, ако е бил с Борис Желев. Депутатът, дето го убиха. Ти друг знаеш ли? Бяха тук една вечер. Тоджаров си седеше с някаква компания, после се появи Желев и двамата отидоха на друга маса. Кой ги обслужва? Когато им занесох менюто, Тоджаров ме изгони. Не си се държал прилично. Не, напротив, обаче точно тогава двамата се караха. За какво се караха? Ще ме викате ли за свидетел? Продължавай да пееш. Тоджаров каза на депутата нещо за някакви пари. И че ако не оправи нещата, е мъртъв. Към колко часа? След 9. На другия ден Желев го гръмнаха. Запиши си данните от личната карта, може да я потребваш. Дай ми сета тук и седморката. О, Антонов. Какво правиш тук? Бех за гъби. Минавам да ти кажа здрасти. Не знаех, че си падаш по голфа след гъбите. Много неща не знаеш за мене, Байчев. Как я върви ли? Трябва да ти кажа, че е по-яко от футбола. Що не си дигаш телефона? Ме караш да бия толкова път. Не съм го чувал. Знаеш, че винаги дигам. Джаро ти праща много поздрави. Кажи му, че ще му звъна, няма проблем. Джаро подкрепя спорта, нали така? Така е ясно. А спорта се е бава с Джаро, що? И сега, позабавих се малко, но всичко ще е наред. Спокойно. Днеска ще трябва да се видиш с него. Що пък днеска? Чуме. Нямам ръдни да не ми се отплесне ръката. Чакай, че. Споко. Добре. Да си лъснеш стика. Изглеждаш по-добре от последния път. Кажи го на жена ми. Искаш ли да говорим за нещо? Кой беше това с картите? Кажи първо ти. Пенсионер Хаславов. Назначиха ме на негово място. Връщам се в играта. И това какво ще промени? Възможностите да хванем Джаро стават други. Как? Като играем по правилата ли? Това ще впечатли съда. Дали? Не мисля, че съдът се впечатлява от твоите принципи. Ако не бяха те, нямаше да разбереш, що за стока е Джаро. Времето минаваше за най-добрия. И какво? Винаги се забъркваше в някакви каши, от които после аз го измъквах.
Айде, отвори устата. Отвори устата, де. Отвори устата, бе. 9 мм, Макаров с 8 патрона вътре. За теб ще ми трябва само един куче. И знаеш какво ще следва? Ще пукнеш. С насрано в дупе и на дървена патка. Готуй си! После обириджията подаде жалба за полицейско насилие. Не покрих Джаро. И той се озлоби. Има ли сте сложна връзка? Да. Но Миронов и Стелянов бяха зад мен. Особено Миронов. За да хванеш престъпник, трябва да станеш престъпник. Искаш да кажеш, че Джаро е бил прав? Момченце, ти за кого работиш? Кажи за кредитните карти. После се завърга. Някой е копирал картата на Джаро. Иска да го намери. Работим 3 групи. До дни ще ги ударим. Това е всичко. Имена, адреси. Можеш ли да забавиш нещата? Ти си ченге, не забравяй. Ако Джаро ме надуши, ще ме намериш увид в килим. И понеже ме обвиняваш в принципи, она работа в депото, ще я покрия. Нямаш избор. Си трябва и за Джаро. Иначе покрай него мога да стигна до теб. Така че продължаваш. А твой шеф все някога ще се издани. Ти гледа да уволниш картицата. Нали сега и ти си шеф? Четилото се струва. Реймънд Чандлър. По-български. Госпожа Желева се оказа скрита лимонка. Фирмата е топ-консултант на европроекти към строителното министерство. Мисля, че е била поставена лице на мъжа си. Значи може да има общо с парите, за които са се скарали Джаро и Желев. Или може, или така и не се иска. Друго? JJ Consult няма неспечелена поръчка до сега. Което означава, че депутата е бачкал здраво. Докато Джаро строи. Искаш ли друго от мен? Един от убийците на Желев се измъкна. Но другия е труп. Излезе ли нещо за него? Обадих се в убийства на СДВР. Като има нещо, ще кажат. Странно. Кое? Стреляли са по убийците на Желев с УЗИ. Не сме срещали този стил до сега. Нали? Здрасти. И ми звъниш след последния път? Трябва ми един списък от твоето министерство. Ще ти се реванширам в Боровец. Кога? Заповядайте, това е специалното ни предложение за новогодишната нощ. Благодаря. Аре, такова бързо возило. Закъсняваш. График. Къде е куфърчето? Дай ме една седмица и всичко ще е наред. Каква седмица? Но вече минаха 2. Даже не ми дигаш. Исках, когато съм готов, да ти се обаря да зарадвам. Добре. Утре си на линия. Джаро, знаем се отдавна. Моля те, 5 дена.
Ти харчиш сигурно всичките си пари за бензина, а? 5 дена става ли? Какви екстри има тази играчка? Вчера ме докарах. Страшна е. Още с соловите номера. Само лето свирки направи. Застрахова ли си? Утре отивам пред нашите хора в КАТ. За един ден ще оправя. Карай си да се здраве. Спокойно. Имаш 2 дена. Къде са близнаците? Идват. Чисти. За сега. Много хубаво е станало. Чистичко, беличко. Браво, бе! Баре стана още по-готин след ремонт. Чай да слушаме разузнаването. Няколко групи бръмчат само на карти. Има едни, които са нови. Да проверим първо тях. Що? Нашите хора ти струват на обранци, така е? Които не знаят кой е Джаро. Затова са го ударили. Има логика. Хубаво. Взимате куката и отиват. Няма да стане. Що? От снощи не сме го виждали. Какво става, докторе? Ще ви пусна едно бързо изследване. Инжекции ще има ли? Не. Ядрено-магнитен резонанс на главата. Няма страшно. Ще легнете в една капсула за час. Капсула? Да. Какво ми има, докторе? Болки в главата. Гадене. Бъркате ляво и дясно. Припадали сте няколко пъти. Може да съм забременял. Искам да съм сигурен, че не сте. Кажете ми имената си. Виктор. Виктор? Викторов. Викторов. Не е кофти тая клиника. Ти ли я въртиш? Може да се каже. Изчакайте тук. Сега ще ги извикате. Къде бе, Келеш? Хубава техника сте си накупили. Къде са ви касовите бележки? Там на маста. И какво, момичета? Вчера цял ден сте си пазарували, а? Това е на хазайката. Кой от вас е Петър Тоджаров? Тая карта даже не е наша. Сега тънкопишковци, нали сещате какво следва? Казах ли ви да не се ебавам? С какво се ебавам? Ти копира картата на онето. Кой купи техниката на Тихо, бе! Арестувани сте, аре пред мене! Бати пуберите! Ще трябва да си извадите всичко. Всичко? Всичко по вас.
Легнете тук и стойте неподвижен, главата в тази посока. Не искаш ли да ми правиш компания? Аз имам клаустрофобия. Говори направо, доктора. Това, което ще ти кажа, не значи нищо. Си да си увъртал, докторе. Клетките в мозъка ви са се променили драстично. Имате тумор в мозъка. За съжаление, нещата не изглеждат добре. Не се притеснявайте. Във вашия случай растежа може да е бавен и ние да го контролираме. Затова препоръчвам хистологично изследване. Заради него обаче трябва да се оперирате. На този етап може да следим процеса. Не се притеснявайте. Съжалявам. Май лъжиш. Съжаляваш ли жестоко? Да, съжалявам жестоко. И знаеш как се наказва лъжата? Май не знаеш. Ще трябва да избираш или носа, или неко ухо. О-о. Слаби капиляри. И бъбреци. Добре, пикавци. Сега ще ми кажете истината. По колко вадите на месец? Стигали сме до 50 000. В чужбина. Мене прецакахте в обедната почивка, така ли? Добре. Има една много добра сделка да ви предложа. Става ли? Навити сте, нали? Днес нататък ще работите за нас. Обаче искаме двойно. Този човек ви е гръб. Затова 80% за нас, 20% за вас. Стани! Да. Какво знаеш за Ана Неделчева? Що питаш точно мен? Защото после и ти ще ме питаш нещо. Не излия кариерата. Последно се появи в един порноклип. Чух за някакво изнудване. Тоджаров ли стои зад него? Може и така да е. Затова ли ме разкара до тук? Не. Гледа ми се матч между Ана Неделчева и Тоджаров. До кога ще се криеш от Попов? Когато съм готов, ще му се обадя. Тук е всичко по убийството на Желев. Според една от версиите е замесен Джаро. С Желев са били в тесни контакти. Също като теб. Желев е въртял консултантски услуги през фирма на жена си. Ако свържим фирма на Джаро с JJ Консулт... Да свържем, викаш. Искам да го казвам, но сега за тебе най-удобната версия е Джаро. Вършиш си работата. Така ли? Работиш за Джаро. Аз те разкривам.
Ти го топиш. Спасяваш кожата един вид. Каквото и да си мислиш, първо трябва да го докажеш. Нали знаеш, че ще гоня по устав до дупка? И от сега делото Желев взимам аз. Свободен си. Гледала ли си кабаре? Мен ли питаш? Лайза е страшна. Липсват ти танците, нали? Предполагам, че не. О, баща ми. Как мина днес? Доста напрегнато. Още не съм във форма. Здрасти, Марко. Не си забравил за утре, нали? За кой? Няма значение. Началник Попов. Бързо си. Много смешно. Гледай поне до утре вечер да си жив. Мамо. Ти сега какво искаш? Не, това ще ми е най-големия подарък. Не обръщай внимание. Преди рождения си ден е в Сатурнова дупка. Изобщо не искам да се караме. Аз още по-малко. Аз по какво да го разбера? Това Байчев се оказа голямо лайно. Не така за легенди. Може ли да ми иска отсрочка 5 дена и да ми идва с кола за 150 хиляди евро? Какво се разбрахте? Утре си плати всичко. Но искам да го глобиш. И кога викаш ще излеземе на вечеря? Край на седмата маса. Аз там съм вечерял вече. Добре, ми. Ако ти кажа, че имаш страшен глас. Току-що го каза и какво? Нищо зареши. Ти си пи още една. Още едно, Ади, мога да ми сипа всяка. Ти не си за тая работа. Ти си за сцена, за шоу-бизнес. Сериозно, ще не си спретнеш една група. Сериозно. Какво сериозно? Ще говоря с Джаро да те спонсорира. Ще спра пиенето. Абе, ти ми спря толкова пиене. Не честно, ще лута, ако не се навия. Ти сега какво, сваляш ли ме? Що разваля всичко, бе? Майка му оставя. Скучаваш ли, Муци? Около тебе не. Ти нали беше много печен в кражбите? Зависи. Трябва да се вземе една кола. Каква? Хубава. Не е регистрирана още. Няма застраховка. С куката ще трябва да го свършите. Майко. Бах му майката. Бах му майката. Знам кой те праща.
Много е хубаво, но голямо за мен. Време беше да излезеш от една дупка. Това не е дупка, а роден дом. Няма да си сама, погрижил съм се за всичко. Здравейте. Здравейте. Това е Съни. Тя ще бъде с теб денонощно. Да не сте медицинска сестра. Не точно. Да ти покажа твоята стая. Надявам се Да. да се чувствате добре тук. Да, благодаря. Много е симпатична. Мислих, че си дошла за сутрешен секс. Много мислиш? Кой е това? До вечера откриват нов клуб. Добре е да се появиш. Не ми се носи бронежилетка. Това е бизнес клуб. Значи ги раздават безплатно на входа. Мислих, че искаш да излезеш на светло. Убийството на Желев промени плановете ми. Чакай, нали оговорихте поръчката? Днес разбрах, че друг е спечелил. Явно не са предали парите ми на време. С колко изгоря? 550 хиляди. И сега какво? Нищо. Докато ровят по Желев. Спокойно. Имаше друг бизнес, не един. Ако не са граничните пунктове, ще е нещо друго. Приятно изкарване. Другата покана е в мен. Къде е трети? Отиде за кафе. Карай без него. Имаме задача за вас. Трябва да блокирате системата на КАТ. В 5 сутринта. 5 отдавна мина. Да, но това ще изисква време. Времето ти вече тече, момче. Попов ще бъде силно изненадан. Не го дразни излишно. Слушам, господин главен секретар. Ще мина да те взема след 20 минути. За какво става въпрос? Искам да те срещна с едни хора. Неофициално. Добре. Off the records, така да се каже. Здравейте. Здравей. С Николов се познавате? Мислех, че срещата е важна. Много важно. Байчев, всичко е под контрол. След малко излиза нашият номер. Няма проблем.
господине, системата блокира. И аз какво да направя? Нищо не зависи от мен, ще се наложи да изчакате. Става някакъв проблем. Май ще я регистрираме утре. Ако Левски играеше на такава трева, щеше да смачка Черно море. Съмнявам се. С кого е среща? Майкъл Лаунс. Висока топка в Secret Service. Тук е за няколко дни. Мистер Лаунс, nice to see you. Майкъл Лаунс. Емил Попов. Разбрах какво е случило. И вече сте добре, нали? Значи сте неясно. Ясно се с всичко. Знаете ли за какво е срещата? Не, исках да го чуя от вас. Геде Боб и Secret Service тръгва да работим заедно. Как по-точно? От година страната ви ни залива с фалшиви евро и долари. Наблюдаваме, има 3 големи играчи. Един от тях е, как ме казвате? Джаро. Джаро отдавна не се занимава с този бизнес. Но е бил. За кратко. За съжаление, не можахме да го кажем нищо. Знаем, че в момента работи с един голям посредник в този бизнес. Аз не знам такова нещо. А и не смятам да работя за чужди служби. Става въпрос за съвместна операция, Попов. Съвместна операция с Secret Service. И какво се иска от мен? Да оказвате съдействие на нашия човек. Мистер Николов е във връзка с... Джаро. За Джаро. Николов е корумпиран от Ченге. И трябва да остане такъв, докато не разберем кой точно държи канала. Защо не бях информиран? Такива бяха инструкциите. И сега, мога ли да разчитам на вас? Естествено. Баща ти още ли го няма? Много си хубава. Много. Не, аз трябва да тръгвам, защото всички ме чакат. Изчакай още 5 минути, де. Не мога да карам всички да ме чакат. Хайде. Найде и умната. Ей! Струва ми се прекалено лесно. Кое е обратното лесно? Какво? Това е знак. Това е знак. Това е знак. Да не го правим. Ти съвсем ме изперка.
да. Как е? О, нямам чак такова въображение. Това е човека, който ни даде поканите. Антон Дамянов, Петър Тоджаров. Приятно и на мен. Оказва се, че това е последното място, на което искам да бъда. Аз също. Момчета, само на мен да ми харесва тук. Харесвай си. Знаете ли как се прави бизнес в България? Един, който няма, търси пари от друг, който също няма. Само, че и двамата, цялата вече, се правят, че имат. Ти от кои си? Питате ме дали има пари. Сега, да не си говоря да ти. Питам те, с какво занимаваш? С това България е много опасен въпрос. Какво? Някакви бички свали. Марго, за тебе. Попов ще дойде всеки момент. С Попов, без Попов, на здраве. На здраве, на здраве. Момичета, съжалявам. О, много благодаря. Задържах ме. Извинявай. Не се обяснявай. Стана шеф и ти порасна работа. Марго, отваря подаръка веднага. Кутия за пикник. Хареса ли? Много. Дали ще я ползваме някога? За какво е, че ти я подарявам? В играта съм. Какво става, Кука? Кука, какво става, бе? Какво става? Някога един приятел ми каза да не се занимавам с две неща. Жени и пътища. За първото имаше право. Тук мисля да го става за малко. Строиш ли? Питвам се. А как върви ли? А трябва да знаеш кога и на какво къл е. И на какво къл е? На брюкселско зеле. Широко понятие. На времето имаше пътища. Но нямаше коли. Сега е обратното. Сега някой трябва да ги построи тези пътища. Ще е много интересно това. Трябва някой път да си поговорим, където няма публика. Защо не се обадиш? Трябва да си видим. Ще ми е интересно да измислим нещо заедно. Непременно. Брюкселско зеле. Полиция, отворете вратата. Полиция, отворете вратата. Добър вечер. Какво става тук, момчета? Какво да става? Давам един чувал с пари и си купувам барака. Това става. Парктроник, марктроник, навигации. Не мога да я спра да пищи. Може ли документите за което? Але не ме разкарвай догоре до третия етаж. Айде, бе. Се почерпите. Абе. То е за полицаите как пиели средно кафе. Знаете ли го? Не го знам.
Поръчва ли си 3 кафета? И пили от това по средата. Браво, бе! Свободата кука е в кабелите. Колко добре го познаваш, Дамянов? Тоест? Искам да кажа колко добре той те познава. Да не ревнуваш? Ай, сега не ми отговаряш на въпроса. На времето кандидатства във ВИТЕС не го приеха и записа медицина. След това напусна страната. Преди няколко години се върна като предприемач. Чувам, че работата му вървели. И така случайно се видяхте. Потърсяме да го консултирам по един правен въпрос. Криминален? Семейен. Ай, нов свят. Задръж лесно. Трябва да се науча да те пишат името правилно. И по-скоро аз да науча тях. Трябва да тръгвам. Къде отиваш? Имам среща с един приятел, не сме се виждали отдавна. Предавам много поздрави. Не, моля. Вие ли сте? Попов, може да не хващате престъпниците, но поне изглеждате секси. Ние правим каквото можем. Страхотна вечер. Благодаря ти. Ти обиден ли си нещо? Това с полицайчето ми даде малко повече. И той беше танцор. Пълна гавра с униформата. Беше американска. А, така ли? Изобщо не ми е приятно някъде да се газурчи там около тебе. Емо, ти ревнуваш. Бе, я не ме занимавай. Какво си викате, бе? Чувате се в цялата къща. Обсъждаме вечерта. И как си изкарахте? А, чудно. Тарадан, да-дан, дарадан, рандам, тараратадан, тараратададин, тараратадан, тараратадан. Много смешно, нали? Заповядай. Благодаря. Опитах се да приготвя нещо за хапване. Изглежда добре. Ето. Имаш ли си приятел? Защо? Ако ще си постоянно с мен, той как ще издържи? Когато хората са разделени, си липсват повече. Защо той къде е? Ако ви трябвам за нещо, съм в другата стая. Добре. Свикнали. Разбирате ли се? Много е внимателна.
Много. Мисля, че ще трябва да забравиш оная танцорка. Съни е точно за теб. Не. Да ги брои ли? Какво прави колата напред? Искаш да кажеш моята кола? Хареса ми модела. Викам, щом Байчев мой ми кара така, що и аз да ми кара. Стига. Ай се. Бонус за търпението. Байче, и друг пък, като ти трябва заем, знаеш къде да му откриеш, нали? Халфчето нещо е разстроен. Знаеш, какво ми кара? Тая кола била негова. Бати нагли. Виж кой е издателя на този вестник, искам да се видя с него. Колко приятели имате? Напоследък малко. След скандала с записа в интернет всички се разбягаха. Значи имате нужда от съюзници. Не правя нищо на всяка цена. Вие сте амбициозна, но не си го признавате. Какво искате от мен? Доста сте нетактична за политика. Доста го увъртате за бизнесмен. Знаете ли, ще се радвам да ви видя отново в политиката. Вече се опитвам. Ако си личеше, щях да забележа. Защо толкова много сте се загрижили за моята кариера? Мисля, че можем да имаме общи интереси.